Здравейте! Днес се намираме в един от магазините на музикална къща Фактор, Фактор Гитар Център, и ще поговорим с управителя на магазина Кирил Кожушков, който ще ни разкаже повече за тяхното представяне на Българска музикална работилница 2024. Здравей, Кирил! Преди обаче да мина конкретно на въпроса за вашето участие, ще ни разкажеш ли повече за този така добре оборудван и подреден магазин? Здравейте! Магазинът е направен 2022 година, по-точно месец декември, и е замислен и реализиран като оазис на българските музиканти. На 2 етажа е магазина с разгърната площ от 500 квадратни метра, с удобни паркоместа. Тук можем да предложим професионално, звуково, светлинно, хай-фай, кар аудио и други видове оборудване. На фирма Factor TC е официален представител на Harman за България с нейните подразделения. При нас може да видите като акцент едни от най-добрите JBL говорители и съответно да ви предложим, понеже това е Factor Гитар Център, различни марки и брандове китари и музикални инструменти, които биха събудили вашия интерес. Ние сме официален представител на Music Man и Ernie Ball за България, но можем да ви предоставим да пробвате и висококачествени инструменти като Fender, като Gibson, Washburn и други марки. Помислили сме също и за клавиристите, като имаме така голям сектор от пиана. При нас може да видите богат набор от пиана и синтезатори Casio, като и последните модели, които излязоха съвсем наскоро. Може да пробвате и пиана като Yamaha, богата гама от хармоники, Honer също представяме, и последното, с което сме горди, от скоро време дистрибутираме и марки като Mail, барабани, аксесуари, PDP и Gretsch, и искам да отбележа, че тук и само при нас, единствено в България, може да дойдете и да поръчате барабани от марката DW, като за по-високо бюджетните инструменти предлагаме и кредитиране, при положение, че сте одобрен от кредитната агенция, която представляваме. Може да вземете инструмента, който е ако е на склад, може би до 1-2 седмици да бъде при вас. И на последно място, но не по значение, само да кажа, че и за удобство на клиентите ни направихме студио, в което може необезпокоявано да използвате всички предлагани от нас брандове, инструменти или каквото си харесате, да тествате висококачествени JBL говорители, Crown Born аудиокомпоненти и общо взето всичко, което е свързано с подобряването на студийния запис. И сега директно на въпроса: какво сте ни подготвили за Българска музикална работилница? Подготвили сме специална промоция, която е в рамките на 10% или по-точно казано 10% отстъпка за всички представлявани от нас марки в деня на събитието, и томбола с награда, която е може би една от големите награди на Българската музикална работилница, а именно усилвател, комбиниран усилвател Martinez MGB 110 USB. Тук е и момента да благодаря за поканата, да бъдем за втора поредна година участник и спонсор на представеното и организираното от вас събитие, и вече традиционно посетители и участници на наш щанд могат да се докоснат до оригинални Music Man, Ernie Ball и Fender аксесуари и всичко, което сме подготвили и донесли да видите. Нека обявя и това, че всеки посетител може да си поръча предварително на имейла и телефона, който е изписан отдолу на екрана, всички наши продукти, които са налични в физическите ни магазини на Фактор или на сайта ни, като поръчките, направени до
до 19 април ще могат да бъдат взети от щанда ни на Българска музикална работилница с 10% отстъпка отново. Наградата, която давате, наистина е голяма, но тя няма да бъде в рамките на общата томбола, която се тегли традиционно в края на деня. И може би тук е момента да кажем какъв е реда, за да се включат във вашата томбола. Реда, както го бяхме направили и миналата година, правим томбола, всеки закупил предлаган от нас артикул или продукт на определена стойност след попълване на талон, автоматично участва в томболата. Накрая на сцената на случайен принцип се изтегля печеливша, като за разлика от миналата година наградата ще бъде давана само на печеливш, който физически присъства в залата. При положение, че човека го няма, се тегли следващото талонче и така. Чудесно. Ще имате ли презентация на сцената тази година? Този път решихме да забием в тотално различна посока и да, ще имаме презентация и може би в разрез с всички очаквания ще представим новите продукти и аксесуари на ударните инструменти, които отскоро предлагаме, а именно марките Main, PDP и Gretsch. Ще бъде интересно. Определено. Аз също искам да благодаря и на теб, и на музикална къща Фактор за това, че отново подкрепяте Българска музикална работилница и като спонсори, и като участници. И искам да кажа на всички, че могат да дойдат на събитието на 20 април 2024 година. Входът е свободен и ще посрещнем всички с чаша кафе.